Здравейте! Днес времето на страната ще бъде сутрин, са от минус 3 до около плюс 2 градуса. Към следобедните часове още ще се затопли и днес максималните температури вече ще са между 12 и 16-17 градуса. Ще продвери изток, но след обяд постепенно ще отслабва. В планините обаче вятърът все още ще е силен до бурен, въпреки че и там през деня постепенно ще отслабва. Времето ще е предимно слънчево и следобед в курортите ще е от 0 до 8 градуса. По-голямата част от Европа е под влияние на обширна област от високо атмосферно налягане с център над югоизточните райони от континента и времето днес ще бъде слънчево. И днес обаче над южната част от Балканите облачността ще е значителна и все още ще превалява дъжд, но до края на деня на много места валежите ще спрат и облачността ще се разкъса. Дъжд ще продължи да вали днес и на Пиренеите, на Скандинавския полуостров и в североизточните райони на Европейска Русия ще превалява сняг. У нас до петък времето ще се задържи слънчево, температурите ще се повишават бавно и така към петък ще е между 16 и 21 градуса. В събота и неделя ще се появят облаци, но почти няма да вали, а вече и сутрешните температури ще са малко по-високи. Такава е прогнозата. Желая ви спокоен ден!